Откривам настоящата сесия на Общински съвет в Монтана. Знаете, че колежката Ирена Димова е народен представител и след решение на Общинската избирателна комисия, като Общински съветник от групата на ГЕРБ, тук е Георги Петров Петров и го каня тук да положи клетва и да стане Общински съветник. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията. Да спазвам Конституцията. И законите на страната. И законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Монтана. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Монтана. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Честито. Пожелавам ти успех. Изразявам мнението на колеги общински съветници от всички групи, които са представени в Общинския съвет, не е само мое мнение. Става въпрос за, аз дори не го наричам транспортна схема, но за организацията на движението в Централната градска част. Тук имам лично мнение като гражданин, като човек, който активно участва в движението в град Монтана и пешая с автомобила и с колело. В Централната градска част на Монтана има зони, които след знака забранено спирането и паркирането има между 100 и 130 автомобила. Аз си мисля, че това е ненормална ситуация и моля кмета, като принципал на общината и представител, най-висшия представител на общинската администрация, в близко бъдеще, обозримо разбира се, и с инициативата на експерти от общината да представи предложения или мерки, които да обсъдим в Общинския съвет и да предприема, ако се наложи нещо по, не знам как да го нарека, може би по-драстично, във връзка с тази, бих казал, неразбория или да не използвам по-такива думи, в паркирането в Централната градска част. Това ми е питането, ако е необходимо, ще го формулирам писмено, точно и аргументирано и следващия път ще го представя на вниманието на колегите и на кмета на община Монтана. Благодаря ви. Благодаря. Доктор Ратов, в последните 6 години има обособени 620 паркови места в Централната градска част. Непрекъснато нараства броя на паркоместата, непрекъснато нараства броя на автомобилите. Трикратно-четирикратно увеличение вече. А понеделниците и петъците ние не правим никаква разлика от другите градове в България, при което на практика тапата на момента е такава, че по 3-4 светофара се сменят на поток на основните на оживените кръстовища в Монтана. Това, което задавате като въпрос, е важно. Имаше комисия, която работеше дълго в тази част. Това, което мога да ви информирам, че до началото на есенната сесия, т.е. до края на август, имаме в момента и сме пред сключване на договор за нов специализиран автомобил, нов специализиран, с съответните действия и комисията, която работихте, и се надявам, че от септември месец ще имаме малко, надявам се, по-добра организация в тази посока. Едно от решенията днеска беше свързано точно така. Специализиран автомобил тип А. И то от най-хубавите, от най-големите, което може да бъде адекватно и за прибирането на високи и скъпи коли, чипове и останали, да, 7 тона. Така както го правят повече от другите градове. Това е едната част, нали, която се надявам, по този начин да успеем да подобрим малко картината в Централна градска част. Променяме таксите, защото от образуването на ОПЕТО, това е 2007 година, преди 10 години, те не са променяни. Сега, променят се допълнителните такси, основните, особено в гробищния парк, изкопаване на гробното място, транспорта, ритуал не се променят. Променят се тези, които се допълват пакета на обслужване от клиент, на клиента. Но да, кажете, с какъв процент се повишават? Ами среден процент, около 25, има и по-високо, по-висок процент на увеличение, това е поддържането на гробното място, значи започваме да поддържаме гробните места с техника. И от тук идва увеличението.
при браковете обаче... Имаме и там увеличение. Да, имаме и в радостния сектор. Имаме и нови услуги, които съм пуснала. Аранжирана в заведение също при именуване, при сватбите.